Иди то. Дай ми. Мани си. Само то да смея да дошли моя мамайка. Шмотки на баба. Изтръгах. Давай, тега получи. Прибия джипия. Ала ще го зако лежи. Само да видя. Дък ще ли снимаш една за топка? Не ви снимам, аз съм възняла друго. Какво това си? Това са ми духове, така да съм отлива. Кажи ми за този мъж, за този дух. И ти знаеш ли? Айде. Мъжът на 39, духа на 39 години, 1294, висок 188 литра, 76 кг. Тя да спука просто. Амо, видях духа даже. Те там духа. Ама като светкаше червено, яко виде на екрана нов дух. Ето го. Той къде се го зачесе от дивана. Да. Мамо, какво къща? Мъжът духа е на 51 година. 51 година е мъжа. 1519 година. Висок 151 кила. 151 кила. И висок 66 метра.